А, лад на опашка съм. Честито. Колко време? Не питай. О, защо не ми казахте по-рано? Е, аз мислех, че се влезнал, бе. И аз си мислех. Колко време иде? 17 минути. Е, добре бе, аз чаках половин час. Хубави разговори имаме тук, всеки път като влезем. Добре, аз съм вътре. Добре, чем да си видя вагните и идваме да си направите лоби. Е, не бе, ви направите лоби през това време. Така, я да видим какво се е случило след като влизаме в тази дупка. Тук сме легота. Това го разбрахме от The Big Bang. Тук караме Rocket League колички. Отиваме на концерта. Интересно. Па зеленото света на Рик и Морти ли трябва да е лад? Да, както и да е. Както и да е, купуваме сезона. Играта ми крашна! Е, това е! What? Браво! Good job! Тъкно си купих сезона. Е, това е! Да ви вземат парите и да ви кажат, айде! Стига ти толкова, мерси! Сериозно ли ти крашна, бе, човек? Добре, аз какво да направя, пич? Кел, как са нерви? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще пробваме новият сезон на Fortnite. Като с нас ще бъде и Сашко. Така, понеже съм сигурен, че много от вас се чудят защо нямаше епизод на OG сезона, имах малки технически проблеми с записа, така че в момента е оправен и ще го видите съвсем скоро. Знам, че ще бъде малко връщане във времето, но както и да е, така или иначе онзи сезон беше 100 пъти по-добър от сегашния. А защо ли? Ще разберете след като изгледате видеото. Разбира се, ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А, и също преди да започнем, да ви напомня, че днес ще бъда наживо в стрим канала в 20:00, като стримът ще продължи около 6-7 часа. Така че ще ви очаквам, а сега ви пожелавам приятно гледане. Първо, започваме с избиване на инвестицията, като си вземем V-бъкса. Тази жена, този тигър. Още един тигър. Джонс, тък му си виках, че е Логан Пол. Алата! Това е broken. Ниша, която е някаква пофехтовка, доколкото виждам. После пак тя му зла. Накрая този принц, доколкото виждам. Питер! Само че е нацепен. Валерия! Добре, това име е определено много ме кеви по принцип и мацката изглежда топ. И накрая имаме кола. Сериозно! А не, това не е накрая. Имаме още една страница. Добре. Everburn. Мале, мале. Има много вода по този мап, бе. Какво каза? Благодаря му на пича, бе. Не мога, макнал съм си keybind-а. Сериозно, имаш мисия за това. Еми, ще го върна. Половината мап е снежен. Добре, раз, два, три! Към първата победа. Ма с тебе малко спорно дали ще е първа игра, първа победа. Мале, Сашко, аз ще падна някъде в гората. О, тук скачат адски много хора. Оле-ле! Ими аз ще умра май. Защото съм извън... Ау, колко лошо паднах. Тук има другарче, ходи му плати да бачка за нас. Чакай малко се. Чакай първо ще умирам оръжие. Да, съгласен съм. Които аз не виждам и мисля, че ще умра бързичко. Аз взех нещо, което не знам какво е. Това чест ли е? Не. А моля питам това какво прави. Тук отвър има хора. Това дърво не моля да се кача аз.
Ти ли се биеш? И аз и още един тук по мене. Мале, как лагна! Това беше брутално. Ма още един. Ей, как ми го взимаш? Така, добре. Оф, то верно не може да се строи. Къде има други? Ходи плати на покрива на нашия пич. Или знаеш кога ще му... Да бе, там отивам. Аз нямам пари. Отивам към стрелбата. Колко е неоптимизирано това нещо. Мале, тука колко хора се шиват. Един дрип. Още един дрип. Има един банан. Той е пръснат. Рип. Рип. Не още. Да. Леле, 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 6 убийства направих тука. Това какво е? Да. Нямам представа. Някакъв снайпер. Ох, щях да кажа кой е тоя с тебе. Така. Вече също и шилдовете се пият по различен начин. Докато не го изпиш целия, не съм мърда и не прей нищо. Защото иначе ще спрей, ще ти напълни до някъде шилда само. Е това е добре до някъде. Еми, ти дай не. Еми, виж, поне те пори до някаква степен, защото ако ти дойде някакъв и си тръгнал да пиеш, пак е бонус за тебе. Е, да, да, да. Той да. Хора пред нас. А ти виждаш и влака на мапа. Дава, искам 30 убийства. Много хора бяха коментирали, че движенията са по-странни. Аз често казано не забелязвам. Да. Кой знае какво. Аз го забелязвам и направо ми бърка в здравето. Аз може би защото не играя чак толкова и е окей. Но FPS е определено отвратителен. Чай ще се опитам да снайперирам някой. Ай, там са. Снайперите са още по-зле. То за какво са снайпери тогава? Това ако оцеля някой. Цяло чудо ще. Айде, влизай навътре. Нямаме SMG. Долу. Този е тук. Има шилд. Мизерника, има шилд. Види го? Не. Падни се. Добре. Аз съм на много, много малко хилд. А какво е? А някакъв пъмп, не. Вай, нямам идея кое оръжие какво е обаче. Трябва ми шилд. А, има бик. Как ми го открадна? Сега ще му купи половината, ти ще добре, реално този щит ще е доста полезен при ноу билда. Добре, искам това оръжие, това го хвърлям. Само че стрелям само с пистолет с него. Дай да слезем долу. Шут ми трябва. Даде, долу може да има. Взех картата за отдолу. Знаеш какво, това го махам. Как се слиза долу? От тази страна. Къде бе, Сашко? Е, под стълбите точно бе. Къде стълби виждаш бе, момиче? Навън къде излизаш? Аз си намерих шилд, стой. Виж кой имам. Това е SMG ли? Да. Идвам да го взема. Не, шилд. Бик шилд има ли? Не бик шилд. Малък. Минта. Не. Зона. Беги. Има хора? Не, това е камера! Айко! Така. Добре, аз съм извън зоната. Не взех обаче SMG-то, което ми маркирам.
Има и приставки за оръжията. Mm-hmm. Е, what? Твърде много PUBG, бих казал. Да, и гавито ви каши. Хора при мен. Можеш ли докато вървиш да се хелваш? Бич. Ако умреш, после ми кажеш, Сашко, че се отделяш. Сашко, що не си при мене? А как да дойда толкова бързо, бе? А как работи, бе? Аха. Това е цялото щупено обаче. Бой, нок. Бит. Какво правят тия хора, бе? Майко мила. Този е на по-малко. А, на повече, това нека него. Добре. Някакъв ме пребива отдалеч. Не мога да го оцеля, бе, маняк. Не знам защо не влизат патроните. А, отдясно на нас има човек. Чакай, то това е май той. Аз никъде нищо не виждам. Ух, че ми изкара ръкава, стои чудо. Оф, то с нашия ми изкара ръкава. Добре, дай да го убием тоя. Той е сам. Оле, още един! Умирам. Дай хил, дай хил, дай хил, дай хил. Махни се, махни се. Чакай. Не бе, не се бий, на малко съм. Ти си на малко, ама то се на малко той. А това също се регенерира. Добре, хареса ми, хареса ми. Трябва да ям малко ябълки. А, Сашко, ние сме извън зоната. Да, давай към зоната. Не се занимай с тези. Еми, аз ще бягам, ама ще му отрепят сигурно. Не се занимай с тези, ги стреляш. Ами, защото сидят на едно място и аз... Добре, добре, мърдай, мърдай, айде. Ма вече на малко да е смисъл, как да въща е сега. Това оръжие е много криво. Къде е той, маркири? Ми не мога. Оцелен? Оцелен? Той е регенва обаче. Ама аз го цели, патроните не влизат. Не, той се сложи щита пред него си. Доста му свалих, а Сашко, тука трябва да скачваш. Чакай. Чек, патроните верно минават през него. Еми, аз ти казвам. Са, за какво ми да те лъжа? Са, че не съм най-точия, не съм. Ама не съм и толкова скрив. Да. Два отбора при мен. Ей, сега ще умра. Помощ! А те! Саше, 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 Сашенце. Браво, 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 браво. Ох, това беше лошо. Има бял хил, супер. Бързо взимай каквото можеш и се скривай примерно в правото. Ето ти такова, ето ти такова. Вземи да регендеш. Три. Има и биг шилд. Ух! Тя вдвижат влака май. А, чакай бе, аз се хилвам от краста. Не. 100% има във влака някой. Поне така мисля. Добре, давай натам къде се стреля. Стой! Не може да си използвам метките като хората. Това какво оръжие е? А! Добре, е това ми трябваше. Той е просто приставка. Те са точно при нас някъде, бе. Чакай, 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 чакай. А това какво е? Кво е това? Единият е убит. Добре. Има горе на планината, виждаш ли? Охо. И то не ми стига до там патроните обаче.
А, те са направили патроните да падат! Не вървя да в права линия вече. Да. Добре, сетели са се да го променят. Давай зона. Нямам никакъв хил обаче. И все сме извън зоната. Нищо. Това е много добро. Аз си мислих, че свършвам, а е безкрайно. Просто е с кулдаун. Убих Итачи. Чакай. Нека проверя само тук за някакъв хил, защото... А! Вендинг машина с хил! Имам 200 кинта. Си купя един биг шилд. Добре. Чакай сега, върви заедно с мене, моля ти се. Окей, че тя да тръгна от него хран. Еми толкова да... А, какво стана, бе? Стига, бе, не мога да изкатеря планината. Ох. Искам хай граунд. Няма. Виждам, че няма. Напреди има някой да се тръгне. Целен. Чакай, че тия са двама. Къде са? Аз не ги видя. Ела да убием първо тука. Тука. Бая, снайпна ме. И аз го снайпах. Ама, защо биеш други? Е, това не мога да разбера. Защо ти казах да не биеш чеш? Тия са на 20 метра от нас и ти биеш някакви на... Ма хвани ме зад скалата. Зад скалата, тука ще те снайпат. Чакай, ето го идва. Човек идва! Как да таква на ела тука, бе? Ами има хващане, копчетата например. Ми... Ето ами го, ето го! Копчетата ми не са такива. Умря. Човек, копчетата ми не са такива, не мога да те вдигна. Защо не можеш да ме вдигнеш? Защото като го натисна директно та хилва, не мога да те вдигна. Не... Направила съм се едно и също копче, което да дига и да хилва. Еми, значи ти си виновна. Еми, какво да направя? Никога не дигам никой. Да не вдигаш никой. Еми да. Mm-hmm. За кого да там мисля? Защото бях насред батлграунда, например. Ама защо стреляш някакви калитка? Защото бяха на 20 метра от нас, а ти стреляш някакви в далечината. Oh. Така, Сашко. Дюнер? Какво каза? Дюнер? Няма този път, Дюнер, изтърва си шанса. Един той път на месец е кулдауна. Щях да кажа какъв е тоя мотор, дето чувам. И Сашко каца с нещо. Защо тук няма хора? Буквално сме в Пловдив на амфитеатъра и няма хора. А не, някой глайдва. Глайдват при мен. Ела. Аз съм жаден. Много кръвожаден. Дядото умря. Сашкото се пука с някой. Мале, това е... Много гадно. Неработещо. Прецакали с SMG-тата. Работят на етапи, човек. Те SMG-тата бяха прецакали само. Еми не имам, а най-брокен оръжието вече не е. Саша, умреш и трябва да те спасявам. Бре, Сашко, уби човек. Остави нещо и на мене, де! Няма. Нагост. Това твоето се нарича егоизъм. А, стреляне пред нас. Така да, пред мен. Бият се във фермата. Мале, тия са толкова криви, че не могат да се отрепят половин час. Най-вероятно са NPC-та. Те се бият с NPC-та. Той няма да разбере, че го стрелям сигурно. Къде? Ага, видя. Много съм и далеч. Бой! Аре бе!
Горе на покрива! Айде, Сашко, колко криво стрелна. Някой ме стрел дясно обаче. Така, долу. Ти си бе... Здравей, как ми го взе? Това какво е? О, снайпер. Добре, добре, добре. Чудно за сега. Знаеш какво, това го махам. То снайпер дано е добър. Еми изглежда окей. Okay. Още не сме си убили баунтите обаче, той избяга. Смятай. Аз мога ли да сложа друго баунти през това време? Не. По тебе ли стрелят? Да. Гледай как се бие и не казва! Something. Върни ме го! Чиква си гадина гадна проклета, нека дърна скапа на досадна. Дай да убием баунтито при нас е някъде. Как ми го взе? Еми, стреляме пред нас. Като ще се биеш без да ми казваш. Гледай колко килова имаш! 8! Ненаситница. Но все още не. Мале, мале. А, оградата го спаси. Няма то през оградата, не бие май. А, бие. Бия. Добре. Това ако не са другите NPC-та, как като гледам как подскачат. Да. Долу. Долу. Добре, настигнахме Сашко. С един кюли води само. О, аз няма да игра с пъмп. Що? Защото взех златно SMG. И после ще ми каже, че не се... А, отдясно ти влизат, отдясно ти влизат. Върни назад. Върни назад, защото ще ти тегля на ужас. Не знам, опитам се да разбера. Ето ги. То един е със шилд. Мамка му. Ай. Криво. Сашко, хелп! Ага, виждам ли. Ама... Един е нокнат. Пак биеш по някакви други! Пак биеш по някакви други! Не бия по някакви други! Добре, добре, щом не биеш по някакви други! Ела да ме вдигнеш бързо! Чакай малко, бе. Ще умра! Имаш 20 секунди... Не, ти не може да си толкова алчна! Ти не може да си толкова алчна, разбираш ли? Какво означава биеш по други човек? Аз се гледам, че те са стрелят и ти ми викаш биеш по други. Да, биеше по други. Значи, казвам ти, има хора на Норт-Уест. Отивам на там. Пингвам ти ги. Стрелям по етиня. Ръшват ме. И ти се обръщам, като съм нокнат и се биеш с друг отбор. Мисля, че всички си взехме поука, че не трябва да играем с момичета. Ебавам се, надявам се само да не са като Сашко, докато играете. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.